Здравейте, аз съм Шарох Хекс и както виждате днес играем Garry's Mod Pedobear и играем на Waterworld. Чак сега научих как се казва тази карта. След толкова време игра на педото. Аз чак сега разбирам. Якото е, че има горе-долу много хора. 15 човек, опа. Вече останахме 14 живи. Така, плюс че току-що играта започна, както виждате, рунд 2. Първи рунд имаше само един жив, който естествено всички нахокахме да се самоубие. Да отиде към педото, защото само той да е жив и всички други да го спектейтваме. Няма кой да губи време. Така, да видим сега. Къде отиде педото? От тук ако се... Така, не, изхвърли ме! Ау! Ужас! Ужас! Аба аз чак сега забелязвам, че може да се ходи по пързалката наобратно. Преди ходил ли съм? Аха, може! Да му се не види. Фак. Тука бъгва. Тука бе, не. Като малки мисля, че абсолютно всеки от нас го е правил. Да се катери по пързалката наобратно. Ей, чакай са. Стой, че се де. Не! Не, отнесе. Ей, паднах, фак. Добре. Той уби няколко човека. Искам аз да бъда педо, отдавна не съм бил. Але къде го бива водата? О, то смай ме видя. То смай ме видя, това е лошо. Писа. Във водата съм много слаб, така че трябва да внимавам. Да си пазя и стамината, ако се наложи да тичкам. Да си дам малко зор. Така. Добре, стигнах до тук, там е шадълчето. Здрасти, мен. Единственият проблем на тази карта е, че тя е твърде голяма и според мен ако просто седиш далеч от перото ще бъдеш сейф, но това не е толкова интересно, така че дайте малко да се доближим до него, искам да го видя отблизо. Ще да яко, ако имаше бинокъл. Ела, педи. Така. Ето го! О! Не! Айде, момичето замина. Лош педо, чай да талтна. Как се казваш? Аз мога ти го видя тука. Не. Оу! Ей, този човек беше останал единствено жив. По-скоро той се беше кънекнал първи и само той беше. Така. Страсти. Така, тръгваме по петите на педото. Сега с една пушка и с от тия, ей, такивата стрелички. Като го боднем, да видим кой ще е педото, той или аз. Той ме падна. Чай да видим къде отиде. В туалетните, вау. Какво ли ще е перо тогато си в туалетната? Мале, за какво се сетих? А, не. Това ще е ужасно просто. Ще си трая. Не искам да знам какво си мислите. Не искам да знаете какво си мисля. Да, когато не знам какво говоря. Ето го. Нали знаете, че не учим много лесно се качи тук? Тръгна ли по пътите ми? Не знам, аз обаче ще вляза в туалетната. А това е съблекална. Ей, стикмен, разкари се. Разкари се! И той умря. You are the best pedo. Yeah, man. Остават само няколко секунди. О, супер, ще оживея. Макар, че бях доста близо. Ей, не, газ! Газ! Искам да живея! Ох, добре, че тук не е задънена улица. Оу, е! Пу! Yes! Оцерах! Добре. Имах късмет накрая малко. Въпреки, че преди това го нямаше никакъв. Моля, че си искам аз да бъда. С една секунда се зарадвах. Защото не мръднах и... Но тогава осъзнах, че... Просто си стоя и не бивам клавиатурата. Фак. Ето това нещо е толкова еднакво с... О, чай, перото е пуснато. Е толкова еднакво с штампата, която ще има на новата тениска. Само че с мен. Не знам колко от вас я видяли.
горе от 3000 човека, които ме следват в Instagram. По-скоро те, които ми гледат сторито, защото имам повече последователи там, но не всички ми гледат сторито. Така. Так, видим сега какво ще стане. Абе, да скачим ли пак да бутаме оная... Кажете го, лодката. Не, няма смисъл. По-скоро ще се доближа до моето приятелче. Което като гледаме малко глупаво... А, не! Как скачи, бе? Хм. Дали има джъмп буста? Би трябвало да има, защото не мисля, че така е възможно да скачиш. О-оу! Шерифа умря. Ех, глупия шериф. Хвърли боба и той. Ела са, да видим. Ето го! Добре, скачам тук. Има ли вода? Ох. Аз паднах на твърдо, дори да е имало. Така. Айде, айде, айде! Не от тупа! И не ми го води! Ой, ой! Ей, сега стана проблем! Ей, сега стана проблем! Ай, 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 ай! Направо отдолу ми влезе. Ау, как ме обърна. Чакайте. Айде бе. Мале. Това е като по филмите на ужасите. Нагоре с краката. Мале, как ме обърна само. Оф! За пореден път аз не съм педо и ето този пич Вип Макса е българин. Ми каза, че аз съм бед бой. Малко не мисля така. Ето там. Е това шадо, че е бед бой. Този го пише бед бой. Така че аз не съм. Къде е перото? Ето го, чайте. Ох, очите ми се озият. Но следто ме сърми. Кое да прави от всички? Да мигам или да се чешам? Аф! Ужас. Айде, някой там ще умре. Кой ще бъде той? Ой, вие тук ли се качвате? Ааа, вие колко сте лоши. Чай са. Ох. Не, не, не падай, моля ти се. Как скачахте тук? Искам и аз, искам и аз горе. Ааа, не. Ах. Добре, тук става. Чай. А, какво си ти, бе? От филм на ужасите ли идваш, шерифе? Чай сега. Уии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 иii. Ясно към него. Давай газ. Чай, търси, пази стамината. О, фак. Ето така. Не, ей. Хайде, бе. Бум. Опа. Опа, май ме видя. Всъщност не, май е 100%. Само, че май се отказам. Хей, педе. Опа. Далеч от мен. Далеч от мен. А така. Ходи си, гони стикмена. Не, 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 не. Стикмена. А така. Той пич остави ядирия и... Всяко едно време може да бъде намерен. Това е най-голямата грешка. Това е Серон Хензел и Гретел. Да си оставяш следи и след това да се надяваш, че ще ги видиш само, че тук дето педото ги вижда. Пък там става обратното. Къде отидете са? Ехо! Мечо Пух! Къде си? Искам да ти дам мед. Знам, че обичаш мед. Къде си? Къде си бе? Ааа, той изчезна. Ето го! Добре. Аз няма да му дам мед. Ще му дам, което той дава на другите. Чакайте само. Не бавам се. Нищо няма да му давам. Не е заслужил. Твърде лошо е. Така. Мале, край. Напълни водата с бълхи сега. Защото не се е къпал от миналата година. Нали? Аз ще му светя. Ама буквално ще му светя над главата. Така да го дразня. Само че сега е време да се разкарам. Всъщност има 50 секунди. Не мисля, че за 50 секунди ще успея да направя нещо. Хайде, хайде. Хайде, мило мое педо. Ай, ама тоспа ме видя. Ах, ти бастун мръсен.
то пич танцува. Аз па ще таутна. Ама защо мен? Ох, разкарай се! Не! Бъгна! То продължаваше да скача! И за пореден път умрях разчекнат във водата. Този път вижте как са ми направили ръцете. Е така между краката. А за жалост, до тук ще се наложи да приключа с този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сетите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всичките ми социални мрежи може да намерите долу в описанието и вече гледахте. Бай-бай!